Моля да как сте? Здрасти! Това е нашия екип. Да, днес. Здравейте, благодаря. Мета съм, добре дошли в географски, икономически, спортен и медицински център. Браво, дами, добре дошли. Здравейте, благодаря. Разбрах, че не идвате за първи път. Да, на ние за първи път. Сме тук, нашата същност. Ами, да стартираме. Уважаеми колеги, днес сме тук по един хубав повод. Откриваме и лицензираме болничното вертолетно летище в болница Монтана. Това е един чудесен ден. Летището е изградено с капиталови средства на Министерството на здравеопазването в размер на 160 хиляди лева. В изпълнение на програмата на Министерството на здравеопазването за осигуряване на спешна въздушна помощ по въздух. Това е едно неоценимо, бих казал, преимущество за начин на спасяване на човешки живот. И той е не само за жителите на област Монтана, но може би и за целия северозападен регион. Ще бъде осъществявана както първична, така и вторична междуболнична помощ за пациенти, с които нашето лечебно заведение е изчерпало лечебно-диагностичните си възможности. Използвам в момента да благодаря на Министерството на здравеопазването за доказаното съдействие, на фирма Штраплан за актуално и акуратно, много бързо изготвения проект, на фирма Път инженеринг, която изпълни перфектно заданието, както и на община Монтана за оказания съпорт по поддръжка на инфраструктурата. Давам думата на заместник-министър Стефановски. Благодаря. Добър ден на всички. Уважаеми господин областен управител, господин кмет, господин председател на Общинския съвет, доктор Тодоров, уважаеми колеги и гости. Изключително съм щастлив, че днес присъствам тук в Монтана, тъй като това е второ хеликоптерна площадка в цяла Северна България след Търново, Монтана. И в момента успяваме да покрием северо-западния регион. Аз съм от Плевен, както знаете, и тази площадка е неоценима за цялото население на северо-западния регион. Старанието на Министерството е срочно да изпълним този проект, абсолютно всички болници да бъдат снабдени с площадки и всеки един български граждан да има достъп до хеликоптерно спасение. Благодаря на всички и честито! Благодаря.